Здравейте! Днес облачността е променлива, а над много райони и значителна. И отново има предупреждение за силен и бурен вятър. Жълт код важи до края на деня в тези 10 области от северо-западна, северна, юго-западна и южна България. Там скоростта на вятъра очакваме да достига 50-70 км в час. Максималните температури в страната днес ще бъдат между 5 и 10 градуса. В София около 5, 10 градуса в Пловдив и 6 максимална температура във Варна. Атмосферното налягане остава по-високо от средното за месеца. А според прогнозата за космическото време, до неделя включително ще има смущения в земното магнитно поле, но вероятността те да се повишат до геомагнитни бури е минимална. Днес по нашето Черноморие облачността е променлива, а след обед и значителна. На места по южното ни крайбрежие с превалявания от дъжд. Максималните температури там между 5 и 9 градуса. На планините облачността също е променлива, а по високите открити части значителна. По Старопланинското Било и в масивите от Западна България има валежи от сняг. Вятър в планините е умерен и силен. Максимални температури между минус 7 и минус 1 градуса. Утре времето пак ще е ветровито с валежи от дъжд и сняг над северна и източна България. По проходите в Стара планина очакваме да има и условия за виелици. В неделя превалявания от дъжд и сняг, но предстои утихване на вятъра. Към понеделник слаб вятър в западните области и умерен в източна България. Тогава вероятността за валежи намалява. Във вторник сутрешни мъгли, а след обед повече слънчеви часове. Задава се и затопляне, което ще е по-чувствително в сряда. Пожелавам ви успешен ден с BTV!